Габович! Поставим четкі точки, що це скаже з сином. Але так я вас прийняв. Яка п'ятниця? Чи не серебряно? Чи не запустив кирикири ці пів сином? Чудово! А сега циганите? Гдзе губиш? Това беха гледа. Честит Хелоуин. Дайте малко бомбони. Гледа се какво вика българин. Ай, на ти валява и бегато. Това бяха българин. Това бяха българин. Ама ти знаеш, че българите дават на точните българи бомбони. А ако не, то цигани е най-валява и бегато. То цигани го дават, че видите цигани много хвърли. Соман газури. Соман газури. Хелуин, дай малко бомбони. Соман газури. Българите! Баба, може ли да му почистиш телефона? Добре, дай ми го мило. Не, от не можах да го снимам първоначално. Мил, имам не можах, супер кръпичка да бях написал айпад от отгоре. Така... Соман газури. Мило, пази, да не знам какво означава това. Соман газури. А, бе, Соман газури. Като чисто нов е. А сега циганите. Много гърна циганите. Баба, може да му почистиш телефона? Седни с думи. Соман газури. Дай ми колко, мамо. Чудесно ти е да си го вземеш. Ето го, баба. А, сега ще измия хубавичко. Да, да, да влезти. Хубава. Мамо, ето вземи си телефона. Аме, само, тя бе, само, що не работи телефона? Измих я. Мамо, кога направиш с телефона? Янев, аз излизам, днеска е събота, нали го знаеш? Отивам на дискотека, майна. Живей ми се днеска. Добре, Янка, няма проблем, отивай, нали знаеш свободна двойка. С нас и ще гледам детето. Ай, кара, че е вен, че керим шарашка дискотека, не ми се. Парти, парти. Ба не парти си. Капчук срат, не парти си. Пинеш ме, ами гене гиди си. Finish me sneshi moni konshi seno gijamaç diskoteka köçe koynama yok öyle şey yapıyorsun seni diskoteka oynamanı keçeni ağzını sıçacağım seni beni kuruturma alacağım bagajımı toplayacağım gijam bamın yanına o kudu trimen mi kalı tamam balim gidelim tore kadar bir dakika şişe adam kendi balim evde oturalım ikimiz içelim hadi hadi git ikimiz balim içelim baha damar ikimiz içelim bak nasıl kaçarım şimdi bekler beni dışarıda. Лято идва време, сакопо ли море, нашата компания,
отказ. О, гадьте! А, время за раут! После ще се ра. Първо ще се изкъпа след ядене. Купо се накъпа, купо не стана. Сега време е да я. Не, не е първо да се ра. Сега хубаво да стана. Скажа, колкото. Няма време, мали! Айде се приготвям. Хубаво да се облека. Сега, първо да изляза. Но обуя едни мангалски чехли. Чакай! Циганите! Циганите. Първо ще я и павика ще стара. Има стополи пламени. О, колко хубаво се къпа. Не е къпа. Колено. Ще става те. Ще стара и ще погадва гъла. Значи, хубаво се да. Колко ти са? Време няма! Кой в казанец? Пари няма за закуска. Ще панна полека. Наядах се коренчо за мен. Сега ще облича нещо. Ко да облича? Така, обличах със себе си. Сега. Е, аз много искам да влезе да пошпрея без ракия. Ще взема един ракия, там хубаво ще пия. Хайде, не стига, всички да ме говори в клип. А, чакай, чакай! Да! Ще стигнате, виж, виж, гледайте, виж. А, 1,50, по-добро потреба. А, не, чай за време, гледайте. Хайде, чао! Е, чая парите за ток. Да, я бъде, да. От така се пълни с бъде. Просто звучал факт. Какъв телефон имаш? Локи имам. Къс локи, бе? Е, нет, не шучи. Сбъргах клипчето. Куде? Тихо де! Куда видам клипчето? Тихо де, мамо! Не се разбираш от дума. Българите срещу циганите. Първо българите.
А сега цигарите.